настроение започва подготовката за мачовете от пролетния дял в втора лига? Най-тежкият период предстои за футболистите, но без него не може. Така, абсолютно. Много е важно да направим една добра подготовка, която ще ни бъде така основа за едно добро представяне през сезона. За разлика от лято, този път имаме повече време, така че се надявам да го оползотворим по най-добрия начин. Все пак зависим от климатичните условия, но за сега позволяват. И надявам се така да бъде до края на продуктивния период. Кога ще сте наясно с групата, с която ще продължите първенството? Това са състезателите, които днес се появиха. Очакваме още един състезател по-късно да се включи в следващите дни. Но при всички положения излезе ли възможност да вземем добър футболист, ще го вземем. Имаме нужда от подсилване, особено вече в средата на терена и в защитната линия. Така че ще работим по този въпрос. Ще има ли освободени играчи? За сега състезателите, с които се разделяме, са Наор, който заминава за Израел. Той почти не взе участие, има само едно участие с Добруджа за няколко минути. Венцислав Гюзелев и Стоян Вилунов няма да бъдат част от отбора втори пус. А по отношение на новите имена? По отношение на новите имена, наясно сте с Мариан Тонев, Бадара и Павел Георгиев, който пристигна днес. Какви са ви амбициите за пролетния полусезон? Едно стабилно представяне. Трябва да да успеем да като пак като представяне да има отбора, като резултати, да има вече изграден стил, дълго изграден стил и да събере нужния брой точки, с които отбора да има спокойствие, когато играе. В тази годишното издание втория ешелон е доста плътен, разгите са много малки. Това означава, че може би трябва повече постоянство в резултатите. Абсолютно, трябва да има постоянство, това е специфично за Б-група. Не само този сезон, и като погледнете назад 2-3 години, разликата в точките е много малка, така че точно това е основното постоянство. И върху това ще наблегнем като изискване. Благодаря, успех! Всичко добро!